Здравейте! Ето и следващата ни среща на чаша вино с принцеса Турандот или Сибил Вейн. Не. Всъщност с актрисата, която играе и принцеса Турандот и Сибил Вейн. Принцеса Турандот, мисля, че е едно представление до момента. Две. Даже станаха два. Да, в София играхте. Да. И Сибил Вейн още не сме я гледали в портретът на Дориан Грей. Това е една премиера предстояща на драматичния театър, много чакана от публиката на Благоевград. Дамата, която стои срещу мен на чаша вино, има най-поразителните сини очи, които съм виждала. И някакси за тази усмивка ми стои по-скоро като дама от края на 18 век или, или даже може още по-назад във времето. Изключително лице. Мариана Бонева. Много ми е приятно тази среща на чаша вина на здраве. На здраве. На здраве. Мариана, може би я познавате от така, да пинем. Добра идея. Може би я познавате от Откраднал живот, където играе Ваня. Да, Ваня. Принцеса Турандот казахме две представления. Сега репетирам. И не от Благоевград, но ние сме щастливи, че можем да я видим на сцената на Благоевградския театър. Първо да отидем към принцеса Турандот. Как така се случи? За колко време трябваше да влезеш в тази роля? Как я почувства тази принцеса Турандот? Божана Косева играеше всъщност принцеса Турандот. Аз съм гледала представлението, то никак не е леко. То е много, така поне за публиката, изключително респектиращо представление. Така е, да. Ами, как влязох? Един ден просто Маргарита ми се обади и ми каза: Мариана, имаме ситуация, трябва да влезеш в Турандот. И аз казах: добре, няма проблем, на коя роля? И тя: ами, на принцеса Турандот. И аз: ами, добре, нали, за колко време? И се оказа, че имаме съвсем малко време, тъй като паралелно репетираме Дориан Грей, не можем да спрем репетициите там. Отделно това е извънредна работа за всички колеги от Турандот, седно наново да започнат да репетират спектакъла. И реално имахме 4-5 истински репетиции, в които да съберем целият екип. Аз да съм готова с текста, който научих за 24 часа. Вече се хваля, но това беше изненада и за мен. Но явно, когато човек, нали, попадне в такава ситуация, сам не знае всъщност колко сила има и колко неща може да свърши, когато е в екстремна ситуация. И да, и така. И много интересно. Колегите са страхотни, супер бързо ме вкараха в ситуацията. Никой не е нещо недоволствал, че сега наново трябва да се репетира. И надявам се спектакъла да не е в ущреб на това, че сега аз играя в него. Казва, че се е получил различен спектакъл, но се надявам все пак да е добър различен спектакъл. Играхме го и в София. Беше хубаво, тъй като моите приятели, роднини, всички успяха да дойдат. Отдавна не ме бяха гледали на сцена. Така се случи, че 4 години бях в Ямболския театър. И после напуснах и около 2 години играех само в София в един частен детски театър, театър Забавна наука. Но нямах представление, на които да си каня приятелите. Може да каня само разни малки деца. Та беше и за тях много вълнуващо, че отново ще ме гледат на сцената, да, и така. Да, и то с такава роля. Да, и това. Да, принцеса Турандот, жестоката красавица принцеса Турандот. Властна, да. А сега? Ролята в портретът на Дориан Грей. Различна е, да. Сибил Вейн, едно младо момиче, което, когато среща Дориан Грей, загубва ума и тупо. Влюбва се, нали, тотално. И чрез него разбира всъщност какво е истинския живот, тъй като нейната предистория, че тя живее само единствено в театъра. Тя също е актриса. Да, всъщност това забравих да кажа. Но тъй като е много доста по-млада от мен, и за да изкарва пари, заедно с майка и двете работят в един театър. И това е техния живот. Те не правят нищо друго, освен всяка вечер да играят, и то Шекспир. Тя само това знае, Шекспир. И така се получава, че когато се влюбва в Дориан Грей, разбира, че всъщност реалният свят е съвсем друг. И чрез него, да,
се случват интересни неща. Може би не трябва да споделям, за да е интересно на зрителя какво ще се случи с нея, след като, нали, открие какво всъщност е реалния свят. И, но е много любопитна роля, много интересна. Има театър в театъра. Ще дойдете, ще гледате. Да, издай нещо от кухнята на това, на това представление. Репетирате го. От доста какво, време. Да, ще, какво точно представлява? Много ми е любопитно, защото е Оскар Уайлд. Аз съм чела книгата всъщност. И аз много трудно мога да си го представя. Не знам всъщност дали има драматургичен текст за това нещо. Драматизация, но режисьора ни Стайко Мурджев много се опитва да вкарва и авторовия текст. Дори има персонажи, които ще играят точно това. Те ще бъдат автора в цялото представление, така че зрителя ще може абсолютно да чуе истинския текст от портрета на Дориан Грей. Няма нищо преправено. Дори самата драматизация, когато човек я чете и ако преди това е прочел книгата, веднага ще забележи, че е почти същото. Да, абсолютно. И това ще е един за мен много специален спектакъл. Първо, защото е нещо, което очевидно чаках от много време да ми се случи. Нали, да се върна отново на сцената, да играя в голям спектакъл. Много хора участваме, много хора от трупата, много и гости. Нали, това са Калин Врачански, Димитър Захариев, който също познава от хората от сериала, Севар Иванов, отделно още едно младо момче, Божидар, който още тепърва завършва академията, още едно момче, Йордан, който също тепърва завършва академията. Така че публиката, освен че ще види старите зрители, познатите да, актьори, ще се наслади на много нови хора. Някои от тях оставаме в трупата за по-дълго време, други ще бъдат гост само за това представление. И според мен представлението ще е много емоционално. Със сигурност зрителя ще бушуват всякакви емоции, докато го гледа. И ще е така, смело, смело представление, със сигурност. А как попадна в тази постановка, въобще в трупата на Благоевградския театър? Да, ами как, малко преди Коледа Маргарита Мачева ми се обади и понеже знаеше за моите истории, че, нали, съм напуснала Ямбол и че в момента не игра никъде, и ме попита, нали, намерила ли съм си. И ми каза, нали, знаеш, аз вече, нали, управлявам тук театъра. Та, предлагам ти, ако искаш да дойдеш. И така. И аз, въпреки че в София, както казах, работих в детския театър, но там успях да си намеря заместници. Отделно в София работи в едно барче. Та и там да си намерих заместници, а пък и колегите винаги... Намерих. А и колегите там винаги са били, нали... Те винаги са знаели, че ако ми изкочи нещо свързано с театър, ще трябва да си тръгна. Та те даже бяха по-щастливи сигурно от мене, че аз им казвам, така, няма проблем, аз ще заместя, нали, всичко вече супер. Да, колко мило, наистина. Детският театър, театър за възрастни, и сега така тази разликата, какво е всъщност пък в детския театър, тръпката, емоцията? Ами да, ето това също беше за мен голямо предизвикателство. Когато напуснах Ямбол, извинявам се, една моя колежка ми каза, че театър Забавна наука си правят кастинг. На всичко отгоре кастинга беше и с кукли. Аз не съм учила куклено майсторство, само, нали, драматичен театър. И си камох, ама в същото време си казаха, бе, трябва да се пробва, да. И друга колежка, която е от кукли, пък ми помогна да се подготвя за кастинга. Отидох и взеха, че ме избраха. И мога да кажа, че тези две години, в които играх в детския театър, със сигурност много ме разчупиха, първо, защото децата са съвсем други зрители от възрастните. Те на момента си казват, тъпо, скучно, нали, какво е това? И ти веднага трябва да знаеш какво да направиш, нали? И задават въпроси. И понеже нашите, както как са образователни представления, ние много и тях ги питаме и съответно те, ако ни зададат въпрос, трябва да можем и ние да отговорим, защото... Да. Там се учиш точно тази рефлективност, бърза мисъл и да се измъкваш, нали, от всякаква ситуация, когато да. Понеже там е много и на импровизация. Някои от нещата веднъж кажеш нещо, после кажеш друго и те веднага, ма не, ти казва, че примерно той се казва Георги. Ти знаеш, кажеш, Иван, и те, не, ти си с Георги, не си с Иван. И всякакви такива, да. Така че детският театър със сигурност ме разви допълнително. Да, много интересно. А Откраднат живот? Да, Откраднат живот също така.
И той ме разви сигурно. Откраднат живот, интересно там се получи. Самата причина да съм в сериала най-вероятно е визията, както започнахме в началото, защото моята майка наполовина е литовка. И моята героиня, ако си спомняте, е Ваня, тя всъщност беше наполовина украинка. И оттам, нали, започна всичко, че визуално пасвам на героинята. И много така хубав процес беше за мен, защото самата роля някак си веднага я усетих. Много ми пасна, нямах никакви затруднения с това какво ще се случва нататък. Напротив, все бях любопитна сега следващата серия, какво ли ще свърша. Е, там нещата не се ли случват в сериалите хаотично? Тоест не подред сериалите, ами може да снимаш последна серия. Да, можеш, но първо и си имаш сценария, т.е. знаеш целият епизод какво е, да, но първо може да снимаш финала на епизода, а после началото. Но четейки така сюжета, може би, какво ще се случи? Да, тогава, да, винаги тръпнах, когато ни изпращаха по име в следващата серия и такава, не, какво ли сега, да. И си беше предизвикателство за мен, а и за първ път бях пред камера толкова дълго време, нали, да имам роля, която да си развивам. Преди това само разни епизодични неща или с приятели, ако сме снимали разни видеоклипове или такива, нали, както ние им викаме халтури. И да, и за първ път това беше нещо, нали, по-сериозно. И от така успях, нали, самата аз да разбера, аха, значи сега снимат с такава камера, така, значи сега по-обрано, по, нали, съвсем различно от театъра, каквото и да си говорим. Сигурно дълго до края е можел какво още да науча, но някакси, да, нали, свърши моята героиня и каквото успях, взех. Да, така сериалите, телевизията дават, как да кажем, мигновената популярност, нали, в театъра. Доста по различен начин се случва известността, така популярността. Има хора, които мислят, че това е в Америка, да е дърза си красота, нали, цял живот работил една роля, само нищо друго. Тоест, стремят се повече към сериали, повече към филми, повече към кино. А пък си каза, че ето роля в театъра, е така твоята емоция, твоята тръпка, голямата любов. Ами да, ако можеш някакси да ги съчетаваш нещата, може би ще е също супер. И може би с актьорите, които имат шанса да го правят, сигурно са най-щастливи, най-малкото, каквото и си говорим, така и финансово ще могат да се справят. Защото киното, освен това, е индустрията, където, нали, по-добре заплащането. Но да, така че ми се иска, може би, и двете, нали, ако това е често, нали, задавания въпрос, кое предпочиташ, театъра или киното. Не мога да избера. Да, може би в театъра има тази тръпка, нали, когато излезеш на сцената, ръкоплясканията после, и, нали, това, че, нали, всичко се случва сега и само сега, в този миг. Докато в киното, да, но в киното също си е голямо майсторство. Така че да, не мога да ги сравнявам, може би, двете. Ходиш ли иначе на кастинги за кино? Обявяват ли? Лесно ли един млад актьор да влезе в кинопродукция или сериал да влезе? Не е много лесно, ако трябва да сме честни. Не много често си правят кастинги. Такива, да. Особено... Те си правят вътрешни кастинги, да речем има 3-4 лица, между които избират. И но за те са ги поканили. Това всъщност е, нали, някакси да успееш, да се добереш до това, нали, веднъж малка, защото аз съм снимала разни малки някъде неща и така са ме запомнили, и така са се сетили, ама тази литовката такова, я за Ваня, нали, да. И така, т.е. да, да не се отказваш, защото имам колеги, нали, които казват, ама сега тая епизодична роля, за какво да я снимам, ама отиваш там първо опит, второ срещаш целият екип, виждате, понеже така се оказа, че разни хора са ме запомнили от преден сериал и така се случват, нали, нещата. Така че трудно е. Сега каквото и да си говорим, си е трудно. Да. И до късмет, нашата работа и до това. И до късмет, да. Едно красиво лице само не е достатъчно, нали? Да. Такива хубави очи. Между другото, да, някакси много ми напомняш на такава героиня от... Дали 17-ти, дали 18-ти век, там някакси не мога да преценя, но може да играеш... Да, може да изглежда. Да, една колежка каза, о, ти идеш на дърва, чакай да те спета. Ми направи прическа.
О, ами да, не знам ли. Такова ми е полулитовско, полубългарско. Какво друго обичаш да правиш? То свободно време, като обкръжение хора около теб. Какво да речем? Ами, какво? Обичайните неща. Ние сме една голяма женска компания, квартална. С момичетата се срещам и едно от любимите неща, както казват нашите приятели. Нали, о, вие сте само по-женски, да, нали, отивайте си. Имаме си квартално заведение, къде си сядаме и може наистина с часове да седим и да си разказваме, като имате предвид, че всички сме различни. Само още една колежка. Да. Една от най-близките ми приятелки. Тя сега го чува това. се сърди. Тя също е в нашата сфера, тя е хореограф. Но другите са инженерки, счетоводителка, IT специалистка, да. Нали, съвсем различни, обаче като седнем на масата и да ръбъра, много си следиме, нали, те са ми редовните зрители на всички да. Представления. Ще я кажа и клиенти, защото доста време работих в бар в София и бях и редовни клиенти да. В бар. И това ми е едното, нали, от нещата, да си се виждам с приятели. Естествено ходи на театър. Много ходи на театър, даже понякога ми се чудят. Нали, как така, примерно до сега си репетирал и вместо да си починеш, отиеш пак да гледаш нещо, ама аз някакси дори понякога си почивам така, като гледам нещо друго. Зимата карам сноуборд. О, сноуборд искам. Да, даже когато Маргарита ми се обади, и аз си казах, ох, ами аз януари 10 дни съм в Алпите, понеже там ходим да караме сега последно време. И тя тогава ми каза, ми трябва да избереш. Защото не можеш 10 дни да отсъстваш. И аз си казах, ще репетирам. И, да. Но слава Богу, намерих човек, който ти е на моето място и така. Да, да. Понеже каза, че караш сноуборд, скоро ми попадна една информация за обозначения за сноубордисти и скиори по пистите и че е забранено. Така беше с няколко удивителни карането извън упоменатите и така за това места. Строго забранено. Рискуваш ли? Не само в сноуборда, по принцип в живота. Излизаш ли извън строго забранените места? Ами да ти кажа, май рядко. Може би в някаква ситуация екстремна, но иначе не. Да, дори в сноуборда, аз си карам по пистата. И са моите хора, половината карат извън и такива даже ми се подиграват, че неща, ама не ходи извън пистата. Здрав разум. Да, може би да. Да, така, може би по-скоро седя в са, на сцената рискувам, ама в истинския живот може би не толкова по... Не, че съм страхлива, ама нали така гледам да съм в рамките на нещата. А планираш ли така дългосрочно и ето както казваш дълго време не си имала роля в театъра, а ти се играе, трябва да работиш в барче. Това, че... Да, нали, има хора, които биха го приели да за момента, утре нещата ще се променят. Имаш ли така дългосрочен да, план? Да, да, аз смея се сега от сега, защото това ще е въпрос, на който моите приятелки много ще се смеят. Защото аз съм човека план. В смисъл, аз правя всичко наистина. Дори тук в театъра вече от 2 месеца съм, но вече ме базикат за това къде ще вечеряме до вечера, защото аз не трябва да знам всеки кой къде е, какво прави. И нали, защо няма да го има. И така че да, обичам да знам. Примерно, миналата година по това време си купих билети за един концерт в Германия октомври тази година. Тоест година и половина по-рано. Дори сега, когато Маргарита ме назначи и казах да знаеш, че октомври 3 дни ме няма, защото съм в Германия. Така че, да, обичам да си правя планове всякакви. Така в тефтерчето записвам. И да, но такива изненади, като примерно нали, тези репетиции и неща, това са винаги плюс. Да. Как пресмяташ нещата? За, против, плюс, минус, ето, когато се налага да избираш, при положение, че вече нещата са планирани, при положение, че вече имаш вътрешната настройка да. За това нещо. Особено в тази ситуация, когато трябва да избирам между удоволствие и работа, не знам кое е нали, плюс, нали, да. Винаги си казваш, ами не, то сега това се случва, защото така трябва, после ще се случи еди какво си, нали... Да. Да, винаги така си ги оправдавам и някакси чрез съдбата, може би, някакви неща. Така, вярваш ли съдбата? Еми да, вярвам в разни такива неща, нали? Винаги, после като се върна назад във времето, си казвам, ето, ако, нали, бях приела пък еди какво си, нямаше да срещна еди кой си, който нямаше да. Съответно да...
Да, да се случат по този начин. Между това пък е доказателство, да, че нашия избор на решение в дадена ситуация подрежда нашата съдба, нали? Да. Пък си казваш от друга страна, да, обаче кой ще застане на пътя ни, това е вече съдба и някакси така. А дали Благоевград е част от твоята съдба и въобще как приемаш Благоевград? Ами много добре. Честно казано, супер. Първо, много ми харесва града, харесва ми атмосферата, харесва ми хората. Най-важното е екипа в театъра също е страхотен. И повтарям се, важното е, че в театъра кипи работа. Нали, и че се правят планове за следващи проекти и за това, че ние няма да останем без работа, ще работим и то все по интересни материали и това ме крепи. И нали, този въпрос, понеже скоро давах интервю в вестник, аз както за вашия град станах много известна. И там нали, един от въпросите беше, Благоевград, нали, това не е ли провинцията? Ами не, за мен няма значение, защото, както даже и нашия режисьор каза веднъж, едни от най-хубавите представления стават в провинцията. Точно защото екипа е заедно, защото ние не се разделяме. Ние по цял ден вечеряме и през цялото време ние обсъждаме и сме в проекта. Никой няма време се разсеява с нещо друго. И съм сигурна, че това, че преселението от Благоевград не го прави по-лошо от нещо, което е в народния, да не кажа напротив. Нали? Така че въобще не ме притеснява това, че съм в Благоевград. Да. То провинцията е по-скоро, нали, усещане някакво на човека, отколкото чисто географско положение. Нали, то какво беше? Имаше, че петък и събота и неделя, какво беше? Е пълно с трафик надолу, защото софиянци отидат по родните си места. Да. Така че, да, всеки от някъде, от провинцията, да носиш провинцията в себе си е нещо като като състояние на духа, а не толкова. Да, съгласна съм, че тук могат да се родят много стойностни неща, които да са конкурентни на софийски представления. Да, знам, че в София се чакат месеци понякога, нали, за билет, за да си купят за театрално представление. Но, честно казано, много от тези, които са идвали тук, са, да, били по-скоро като че ли с едно такова отношение към провинцията, да ги позабавляваме, така малко да ги... така, малко по-ни неглижират като публика, имам предвид, нали, някакси. Тези силни и стойностни представления, като че ли не идват повече такива смешни, забавни. Да, то има друг смисъл. Да, още тук вече идваме на темата, нали, какво би се продало по-лесно в града. Това е нещо, нали, което винаги мисли театъра, какво да направим, за да можем после да го продадем. И затова сега много смело от страна на Маргарита да приеме този проект на Стайко за портрета на Дориан Грей, тъй като това е нож две остриета. Има вариант да няма толкова интерес от хората да го гледат. Да. Но ще сгрешат. Такова съзвездие и наистина толкова много хора, различни актьори в смисъл, влизат в персонажи вътре. Не ми се струва изключително любопитен. Да, освен това, то ще е много и на визуален проект. Много ще е наситено, да не издавам, нали, сега конкретни неща, но зрителя няма само да се влияе от актьора, но и от всичко, което ще се случва на сцената. Така, няма да издавам повече. Но, както ние му казваме, това ще е една мега продукция. Супер! Планирали ли сте вече къде ще я играете? Имаше така една мисия на Благоевградския театър. Той пък беше, нали, да кажем, централният театър за Югозападна България. Те ходиха да играят едно време по читалища, по-малки градове, дори и в села да играят различни представления, за да може театъра да бъде по-близо до хората. Това нещо би ли могло да се играе така на по-различна сцена, да, по-малък град? Ами, честно казвам, не сме го обсъждали, така че със сигурност знам, че ще пътуваме, но дали ще можем да отидем независимо от размера на сцената, това трябва да го кажа нашите сценографи. Да. Не съм сигурна.
Но така иначе знам, че театъра продължава много да пътува, да. Дори да не е с този спектакъл, ще е с някой друг. Да. Твоето лично усещане за това театъра да бъде по-близо до хората, да ходи в малките градове, села, като мисия негова? Това е задължително. Както споменах в началото, 4 години бях в Ямболския театър. Много пътувахме и много пътувахме дори в такива съвсем малки села, където се случваше прямо общината да е платила, нали, за да може цялото село да дойде на театър. И това са ни били, може би, ни от най-хубавите спектакли, защото там всички зрители, нали, главно баби и дядовци, гледат с голям кеф. Така че да, това е нещо, което трябва да се случи. Не трябва да ги забравяме тези хора там. Най-малкото те самите може да нямат възможност да отидат до големия град, за да гледат нещо. Така че, да. Ако има възможност и да, и ако те имат желание да дойдат да гледат, със сигурност трябва да се случва. Да. А с тази хубава група, каза ти, дамска на вино, събирате ли се? Или? Да, ами ние, всъщност аз вино много не пия, въпреки че малко ми се ослади. Да, 4 от момичетата пият много вино, другите 2, аз и другата. Ние сме на бира джейки, не е пием бира. Добре, каква музика слушате тогава? Ами, много различна. Както казах, сме различни. Аз и бира джейката, всъщност даже и двете, заедно с една от другите, ще ходим на този концерт в Германия, който споменах. Който е Seed. Това е една немска група. Нещо между рага и реге. Аз такива, да. Така ли? И разни ги харесам. Хип-хоп, рага, реге. Е, сега и разни българските текстове там. Стефан Валдобре, тази Мила Робърт, тя сега е много нашумяла. Всъщност тя сега завършва академията актьорско майсторство, но си пее момичето, много, много интересни парчета. И така. Иначе другите е всичко. Хореографката, тя е тя по хип-хоп, е разна, си пада. И така. Добре, я да видя сега с тук тази наша снимка. Как сме излезли ние двете тук синьоки? Да. Харесва ли ти снимката? Супер, да. Тама в цветовете съм се облякла. Да, да, да. Много пасваш на нашия така, дизайн тук, интериор. Ето това е маркера, с който ще ни оставиш своето послание и своя автограф. Може да е на по-светлата страна, по-светлата част на снимката. Тук аз, докато госта ни се разписва всеки път, припомням на нашите зрители, че гостите ни оставят автограф и послание и ние събираме тези снимки като един прекрасен пъзел на историята на това предаване, което през 2018 ни прави 10 години, което е изключително дълголетно за едно телевизионно предаване. Разбира се, това се дължи на гостите, които участват в предаването. Ще залепих на ръцете. Нещо. Ето, какво правиш? Много благодаря. Много хубаво. Мариана Бонева. Мариана Бонева, прекрасна си. Ето, бутилка вино, нищо, че пиеш бира, ще почерпиш момичетата или в театъра. Аз трябва да почерпя в театъра. Да, момичетата в театъра ще почерпи. Момичетата в театъра. Ето, колежката, която ме стоят, Гери. Да, много хубава прическа. Да. Благодаря ти много, че от почивката си отдели, за да участваш в това предаване, защото имате много динамични репетиции до 7 часа вечерта, с толкова много хора се репетира, т.е. не можеш да кажеш, сега малко ще излезеш от до едно място. Да, то това е, да. Нали, то просто е изключително натоварено, но очакваме с нетърпение портретът на Дориан Грей. 8 март. Тогава ли е премиерата? 8 март премиера. А сега? По телевизия Дартс и предаването на чаша вино беше премиерата на Мариана Бонева. Търа-дадам! На здраве! На здраве!